Когато правим изчисления с лист и химикал, често трябва да запазим междинните резултати. Можем да го направим с бележки на хартия и в този случай листът действа като вид външна памет. А паметта, без значение от формата, заема физическо пространство. Компютрите съдържат памет. Можем да мислим за нея като за бележки на компютъра. Да кажем че създаваш масив, за да запазиш стойности, трябва ти памет а на най-низко ниво компютърът чете и съхранява всички инструкции, като низове от числа. Но как съхраняваме числа в машина? Поначало това е много труден проблем, особено когато ти трябват компютри, които да пазят паметта си, след като загубят достъпа си до електричество. Това е известно като енергонезависима памет. Най-лесната разлика, която може да засече машина, е наличие срещу отсъствие на нещо. Така работят старите перфокарти. По-горната част има данни, а вертикалните колони съдържат пробити дубки, които представляват всеки символ. Затова компютрите имат два пръста, основа две, като лампа, която свети за едно и не свети за нула. Това е най-малкото количество информация, единична разлика, която наричаме бит. Но битовете са мощен начин за съхранение, защото количеството уникални състояния нараства експоненциално, когато добавяме битове. Запомни, че ключът за лампата е един бит и има две състояния. Но два ключа могат да съхранят четири уникални състояния. Осем ключа или осем бита. Могат да запазят 256 уникални състояния. А пространството се измерва в битове. Но физическият размер на един бит зависи от метода на съхранение. Как тогава компютърът съхранява нулите и единиците вътрешно? Съвременните системи за обработка на данни използват хиляди магнитни ядра. Какво са магнитните ядра? Това са малки пръстени от никелова сплав или друг магнитен материал. Те заместват вакуумните тръбички в много важни функции в системите за обработка на данни. И това позволява на компютрите да съхраняват битове, като посока по часовниковата стрелка и посока обратно на часовниковата стрелка, защото всяко ядро може да се магнетизира по два различни начина, в зависимост от посоката, в която е приложен електрическият ток. Тъй като един бит може да се представи като всяко бистабилно устройство, а магнитното ядро е бистабилно устройство. По-късно, това се прави с магнитни филмови дискове, при които можем да мислим за всеки бит като малка магнитна клетка, която може да е заредена, за да съхранява едно или нула. Накратко, размерът на един бит бързо намалява от времето на перфокартите. Един твърд диск в съвременния компютър съдържа милиарди малки магнитни клетки. Сега, може би се чудиш, колко малки могат да са тези клетки? Последните изследвания на IBM отнасят това на атомно ниво, като показват 12 железни атома, които могат да работят заедно като стабилна магнитна единица и могат да запазват едно или 0, в зависимост от това как са ориентирани. Това доближава теоретичната граница, която можеш да съхраниш един бит на един атом. Интересното е че IBM изчисляват че можем да поставим около един квадрилион битове информация в едно ръчно устройство с размера на iPod с атомно съхранение. И да наречем това супердиск. Той все още не съществува, а е само хипотетичен пример. Малък ръчен супердиск, който използва атомно съхранение, съхранява 1000 терабайта, което е 1000 трилиона ключа. Или по-добре познато като 125 терабайта в дланта на ръката ти. Или да използваме пример, който всеки може да разбере. 125 терабайта е като да имаш 1250 км дълга книга в дланта на ръката си. Така изглежда бъдещето на паметта. Дали някога ще можем да съхраним един бит върху нещо по-малко от един атом? Този урок е локализиран на Български от Сдружение Образование без раници с помощта на Фундация Америка за България, SkyScanner, Graffiti Studio и помощта на доброволци.